Газопроводът Южен поток може и да е спрян, но по дигиталната тръба на интернет непрекъснато пристигат нови и нови видеоклипове от Русия. Русия е необятна страна, а руснаците са още по-необятни. Каква друга дума може да използваш за хора, които правят това? Хорош, забери Макс у него, блядь, а то он себе футболку разобьет. Забери, я тебе говорю. Иди. Или това. Не го опитвайте вкъщи. Руснаците са хора, които от деца се научават да понасят едновременно и радостите, и болките на живота. Руснаците ценят дребните неща в името на високи цели. А когато пораснат, се борят с мъката посредством необятни количества водка. Суровият живот ги прави извънредно корави. Только немножко голый, блядь. Как бы это нормально для Кирова? У нас так все ходят. Вообще, если честно. Не холодно? Ненадолго-то не холодно. Да, ясно. Можно вот и так. Ничего себе. Меня Юра зовут, а вас все равно не запомню. Ясно. Бля, по-любому спохмела. Руснаците са доста изобретателни, като този шофьор, който не смята да чака цял ден на това кръстовище. Или като тези двамата, например, които са намерили начин да подкарат чистачките ръчно. Руснаците имат наистина нестандартно мислене, което понякога им помага. Но друг път им вреди. Стига се и до по-сериозни последствия. Ние може и да не ги разбираме. Но сме сигурни, че за всяко нещо има логично обяснение. Дори за това. Так у нас работа. Естествено, те няма как винаги да са пияни. Този пощельон изглежда съвсем трезвен. Може би просто го ядосва липсата на пощенска кутия. Като цяло, руснаците не бива да бъдат ядосвани. Защото ако това е нормална гледка, представете си какво става, когато се ядосат наистина. По закон всички руски коли са длъжни да имат видеокамера. Нека да видим какъв инцидент е запечатала тази.
Освен Мики Маус, по улиците можеш да видиш и военна техника, което изглежда е доста често срещано и обичайно явление. Дано да не дойдат лятото на Слънчев бряг с ей такава лодка. Но руснаците са достатъчно добре подготвени, за да се забавляват където и да е. Ако това с кучето ви се струва елементарно, вижте тази врана, която е доста добра компания. Нищо не бива да ви очудва. Все пак сме в Русия. Някои отиват на работа. Други се връщат. А трети изобщо не знаят къде са. Ако руснак открие друг в безпомощно състояние, се чувства длъжен да провери дали е жив. Бать, тебе нормально? Нормально все? Нормально, говорит, все? Бать. Давай, рыбач. Бьется? И щом е жив, го оставя. И ако си мислите, че нещата в Русия не са под контрол, да знаете, че там се пипа със здрава ръка. В заключение сме длъжни да кажем, че каквото и да се случва, руснаците приемат съдбата и не се спират никога и пред нищо. Плывем. А куда плывем? Прямо. Да трудно. Плаваме ли? Плаваме. А на къде плаваме? Към краткото прекъсване. А какво ще видим след него? Жени зад волана и класация на коледни песни.